Проста хора, аз съм Пацо и това видео е какво стана с 36-та. Както може да видите, окоментиращите няма, аз съм в нас и в това видео ще ви обясня какво точно се случи с 36-та. Да, първо, модификации. Тъкмо мисля да снимам видео, сме направили, но уви малко не се развиха нещата по план. Но все пак има снимки, така че нека да кетчъпнем набързо. Сложихме някакви кръстове джанти, стил 83. Според мен много добре отварят, много добре изпълват калниците. И да ги изпълват още по-хубаво, сложихме и отпред койловъри. Докара много хубава стойка колата. И ето един бърз едит. Заиграхме се и с други дреболи, сложихме LED лампи където можем, яки габарити, някакви светещи работи, най-важното са на 36 естествено, сложихме бас каса. Естествено, не остана и безнаказана, все пак и BMW трябваше да бъде тествана, както се тества правилно едно BMW. Та стигаме и до настоящето. Почти. По-рано споменах, че мисля да снимам видео с модификациите. Защо не го снимах? Ами... блъснах. За щастие няма пострадали, но щетите по колата не могат да бъдат възстановени. Поне не в рамките на разумното. Ако решим да я оправяме, ще бъдат твърде много пари и няма да има просто смисъл. Та как станали? Ами всъщност не карах аз. Едно момче, познато, караше към една вила по околовръстен път, ограничение 70, by the way, който той си спазваше и тъкмо щеше да отбива наляво, към самата вила. И естествено, нали, той си кара нормално, намаля си, даже си пуснал мигач на BMW-то. Мигач, да, нали? И тъкмо се свива наляво, но уви зад него идва засилена тройка с поне 90-100 км. И Вера не я вижда в огледалото и да я беше видял, времето е доста малко за реакция. Следователно той си завива, а тройката в този момент решава да го изпревари и го засича и двамата отиват в канавката. Всъщност та тройката отива нагоре в храста и добре, че имаше някаква тръба за да я спре, и ще бъде в някакви ниви на нищо. Та резултатът, ами леки забележки по аудито, броня капак, може би радиатор, а 36-та, ами тотал щета. Преди целият капак е усукан, самата линия, която е от страната на шофьора, е изсукана толкова навътре, че като седнеш вътре, педалите са така един до друг и трите. За застрахователите, ами за тях 36-те все още не са достатъчно ценни коли. Те си мислят, че може да намерим такива ефтино, на нас само и съще, но изплатиха пари колко за едни джанти. Жалкото е, че колата нямаше почти никакви ръжди, поне отдолу, а така кола вече много трудно се намира. Виновникът, ами и двамата. Аз се вижда с несъобразена скорост над ограничението и всичко отгоре изнаглява и изпреварва BMW-то. По това, което той каза, не е видял мигач. Как? Не знам. А Вера BMW-то, дали аудито му е влязло в сляпото петно или наистина се е загледал, не можем да кажем със сигурност. Фактът е, че колата вече е една камара ламарини, една идея по-смачкана от това, което немците са мислили преди 30 години. Да, това се случи с новия проект. Бързо беше приключен. Жалко за колата, но можем само се радваме, че всички са добре и няма пострадали. И моля ви, когато карате, бъдете на щрек, поглеждайте се огледалата, защото дори вие да се пазите, не винаги знаете кога ще изкочи някой неадекватен шофьор. Да преценявайте възможностите си, преценявайте времето си за реакция. Не искам само само просто е нелепо да стават такива инциденти заради едното невиждане или 2 минути по-бързо, че ще е стигнал в където се беше запътил А3 джет. А проектът, това беше проектът. Колата вече е на части, повечето даже ги няма, но нещо много се пече. Окей, явно ще записвам аутрото на ново. Да, както казвах, нещо много се пече.
какво е то, все още обаче не мога да ви споделя. Гарантирам ви, че до сега не сте виждали нещо такова. Абонирайте се, харесайте видеото и оставете един коментар, защото ми е любопитно да разбера какво мислите, че ще е. Благодаря още веднъж, че гледахте и ще се видим следващия път. Тест.